Здравейте на всички! Дойдохме да източим кладенеца. Вчера го преключихме. Стигнахме от 11-я метър има вода и стигнахме до 14-я метър. Излиза бистра вода, вече е изчистена. Засипахме долу дренажа. Ето тук е собственика. Как е Гроздански, доволен ли си? Доволен съм. Препоръчваш ли? Препоръчвам. Благодаря ти. Благодаря ви на вас. Ако има някакви въпроси, задавайте ги. Лек ден ви желая.